Здравейте, пак отново съм тук. Този път съм навън, извинявайте, че нещо стана и спрях клипа. Просто нямах... не му излезна едно нещо. И нещо стана съм. Баракичка. Около мен са приятели. Ако те започват да снимат клипове, ще ви кажа да гледате. Този, който се обади е Мариан. Марек. Да. 36. Ако случайно гледате този клип и играте в Survival Games на... взимайте донейти, диаманти, златни ябълки от Талсъмчо. Много щедър човек. Щедър човек, много тъп. Не го казах аз. Много щедър човек. Не приема донейшъни, но той донейтва. Ще ме срещате къде? На село. Всеки Survival Game сервер играят. Да, ако случайно се натъкнете на мен, пишете в чата, ако сте до мен, то съм чу, please. Give me sword, give me... Каквото искате. Аз съм до теб, буквално съм до теб. Ти стоиш до мен. Без да ме биете, иначе ни донейтвам. Шегувам се. Искаме ли това в YouTube? Да. Това се снима. Мартине, ти онова приложение Фурсант ли? Да.